Национални чествания по повод 144 години от Шипченската епопея. Талибаните заявиха, че ще представят нов модел на управление в Афганистан. Евакуацията на хора от страната продължава. 10-ти ден горят пожарите над родопското село Югово. Към момента няма опасност за близките къщи и хора. Това са обедните новини на БНТ в събота. Добър ден! Днес отбелязваме 144 години от Шипченската епопея. Националното честване продължава няколко дни като символ на историческата битка от руско-турската война. Президентът Румен Радев също участва в честванията на паметника на свободата Шипка. Иво Никодимов също е горе на върха и сега ще ни даде повече информация какво предстои. Иво, добър ден! Добър ден! Току-що президента на Република България Румен Радев пристигна на Шипка, където в момента приема почетния строй, с който ще започне и официалната церемония по отбелязването на 144-та годишнина от Шипченската епопея. Именно през август 1877 година отбраната на прохода обръща хода на руско-турската освободителна война и дава пътя към свободата на България. Недопускането на османската армия да премина от южната в северната част на страната се смята за за България край на руско-турската освободителна война. Днес тук на Шипка, за разлика от традицията наложена през последните години, няма да има възстановка на боевете, заради което по-малко хора са дошли на историческия връх, но пък тези, които са дошли, смятат, че ние трябва да помним героизма, както на българското ополчение, така и на руските войни дали живота си за България. Нека чуем още. Защо дойдохте тук? Ами да почетеме Шипченската епопея. Днес е голям ден. Защо доведохте и внук си тук? Защо те от малки трябва да знаят историята на боевете при Шипка? Историята и героизма на защитниците на България и загиналите руски войни на връх Шипка. Да знае какво са направили тези хора, отдали с живота си за нас, за да има България. Ти какво си ти разказвали за Шипка и за боевете при Шипка? Ами, в училище сме учили за Васил Левски, Христо Ботев и подобни. Сега не съм сигурен дали точно те са будителите, но доколкото помня, да. Какво искате да кажете с това, че сте облечени в една традиционна българска носия? Ами, за да покажем, че обичаме България и че обичаме нейната история. Независимо, че е била много тежка и просто обичаме България. Защо е важно всяка година да се обръщаме назад към историята и към това, което се е случило през август 1877? За да се спомним, за да бъдем силни и защото сме българи у нас. Старозагорският митрополит ще отслужи за упокойна молитва за жертвите на руско-турската освободителна война, а около 12 часа и 20 минути се очаква и слово да произнесе президента Румен Радев, което ще излъчим по-късно в емисията на живо. Иво Никодимов за честванията, които виждате на живо на паметника на свободата на Шипка. 10-ти ден горят пожарите над родопското село Югово. Тази нощ периметърът на огнищата не се е разраснал и близките населени места не са в опасност. В потушаването днес участват 16 пожарникари и 20 доброволци. Очаква се по-късно през деня да се включат и горски служители, а военните ще бъдат повикани при нужда. От пожарната съобщиха за БНТ, че задачата в рамките на съботния ден е да разширяват просеките, които се правят, за да се ограничи разпространението на огъня. По този начин огнеборците го насочват към пропаст в местността Люти дол, където очакват той да загуби силата си. У нас продължава да расте броят на приетите в болница с коронавирус. 2313 души се нуждаят от лечение, като 193 са в интензивни отделения.
Новите случаи с COVID са 1368, което означава, че почти 9% от направените близо 28 000 теста са положителни. Това е ръст от над 2% в сравнение с предишния ден. Ваксинираните за последното денонощие са 11 774. Тези, които са изцяло имунизирани, са близо 1 110 000. И този уикенд имаше интерес към вакцинирането в столицата, в почивните дни, през създадените мобилни пунктове. Само за час в културния дом Искър в квартал Дружба преминаха 50 души, на които им беше поставена избраната от тях доза ваксина. А Гери Гайдарова включваме сега с още информация. Здравей, Гери! Здравейте от Дома на културата Искър в Дружба, където се намира и единственият пункт, който е организиран от столичната община за вакцинация преди обяд за днешния уикенд, защото предстои след обед да има отворени и други такива пунктове. Още сутринта тук се събраха доста хора, образува се и една опашка отчасти, защото интерес очевидно има, и отчасти, защото всъщност отварянето на пункта се забави с 40 минути поради организационни неуредици. Но така или иначе всички хора, които искаха да се вакцинират тук, успяха да го направят. Пункта предлага възможност за вакцинация с всички разрешени за използване ваксини срещу COVID-19. Но какво споделиха хората, които чакаха пред нашата камера? Вижте. Това е единственият вариант, който работи от 9 сутринта. Всички други са в молове и на закрито. Вие се притеснявате на закрито? Да, абсолютно се притеснявам на закрито. Няма достатъчна амбиция от държавата хората да се вакцинират. На никой не му е приятно да чака, но чак па толкова. Не е фатално. Аз имах и въпроси към персонала. Удовлетворена съм от отговорите, така че съм доволна. Само вакцините могат да ни спасят. Друго не. Всъщност, както чухте, хората очакват да има пунктове за вакцинация и на открито, такива столичната община беше организирала през лятото, но обяснението защо те вече не функционират на общината е, че поради високите температури има риски за хората, които искат да се вакцинират там. Затова и пунктовете се организират на закрито. Но всъщност какъв е интересът към тези пунктове? Нека чуем. Тук през почивните дни, когато работи вакцинационния пункт, около 150 до 200 човека сме достигали на ден. Интересът е голям. За сравнение мога да кажа, че броят на хората, които се вакцинират в тези пунктове, е равен на броя на хората, които се вакцинират в ДКЦ-тата през седмицата. Най-често питат за страничните ефекти, каквито са, като това е строго индивидуално. Повечето хора изпитват дискомфорт в ръката, в която е сложена вакцината, възможно е да се вдигне температура по-рано или по-късно през деня, но това е съвсем нормално. По-тежки странични ефекти не сме имали досега. А иначе пункта за вакцинация тук в столицата, в столичния квартал Дружба, ще работи до 16 часа днес. А в 5 от големите търговски центрове на територията на София предстои в 13 часа да отворят вакцинационни пунктове, които ще работят до 19 часа. Също така окръжна болница в София има вакцинационен пункт от 8 сутринта до 8 вечерта всеки ден, включително и събота и неделя. Желаещите в ГАБ да се вакцинират, пък могат да го направят до 13 часа днес и утре на Централния кооперативен пазар. В Плевен също има мобилен имунизационен пункт, разположен на площад Възраждане, който работи от 8 до 12 часа и събота и неделя. И в две врачански села на общинските пазари в село Бутан и Крушовица от 8 до 12 часа събота и неделя също има изнесени мобилни пунктове за вакцинация. Това е от тук. Благодарим за информацията, Гери Гайдарова, за вакцинацията в столицата и в страната. Задава се нова криза с персонала в заведенията, ако собствениците искат да работят на 100%, предупреждават ресторантьори в пловдивския квартал Капана. Знаете, новата заповед на здравния министър позволява на заведенията да работят на пълен капацитет, но само ако персоналът и клиентите са изцяло вакцинирани, преболедували COVID или с негативен PCR тест. В противен случай, заведението може да продължи да работи, както и сега, с
50 на 100 капацитет. Нели Ангелова се срещна с ресторантьори от Капана. Здравей! Здравейте! Намираме се в квартал Капана, където тук в момента всички заведения работят на 50% капацитет. Както всички знаете, според заповедта на здравния министър, те имат възможност да преминат на пълен капацитет, но трябва и персонала им и клиентите им да са вакцинирани, да са преболедували COVID-19 или да разполагат с актуален PCR тест. Повечето от управителите, с които разговаряхме, обаче казват, че на практика такава проверка и организация е невъзможна и тя всъщност би довела до струпване на хора. Освен това, те трябва да отделят и служител, който постоянно да е ангажиран с подобни проверки и всъщност да бъде сигурен в това документите дали са истински или не, а това би довело и пък и до много спорове. Усеща се обаче и известно неразбиране от страна на служителите за тази възможност на 100% работа на заведенията. И от бранша разказва, че има случаи на служители, които са се депозирали молбите за напускане само при въпроса какви са нагласите им относно вакцинацията. Нека чуем повече. Всеки си взима индивидуално решение. Това не е нещо, което мога аз да диктувам, да налагам или да определям. Решението е важно. Всеки трябва да си го вземе сам за себе си. Това въобще не е водещо в избора на кадри, нито пък е тема на разговор между нас вътре в колектива. За щастие при мен се очертава персонал. Половината вакцинира в момента, другата част ще се вакцинира възможно най-скоро. Благодарен съм на това, защото иначе трябваше да загубя персонал. Както при много колеги се случва напоследък. Персонал напуска, защото не иска да се вакцинират. А ние нямаме право да накараме някой да се вакцинира против неговото желание. Самата работа не е сигурна вече. Тъй като аз 2 години и половина съм била сервитьор, като удари самата криза и короната, беше много тежко, защото ти не можеш да правиш нищо и нямаш никакви доходи следователно. Междувременно от Конфедерацията на българския туристически бизнес настояха за превантивни мерки и създаването на ясни програми за компенсация на най-засегнатите бизнеси. Те смятат, че ниската ставка на данък добавена стойност трябва да се запази и си обявиха против цената на тока, която по думите им е скочила драстично в последните седмици. Нели Ангелова, благодарим за информацията. И към коронавируса по света, подписки и жалби срещу задължителното вакциниране и зеления пропуск в Италия. Документите ще бъдат предадени на парламента в началото на септември, а целта е да не бъде приет закон, който на практика ще направи вакцинацията задължителна. В Испания около 50% от младежите на възраст между 12 и 19 години вече са получили първа доза ваксина. Данните са на местното здравно министерство. Целта е до началото на учебната година да бъдат имунизирани почти всички младежи до 19 години. Във Франция са планирани протести срещу здравния паспорт, а в Нидерландия организират големи музикални фестивали на открито като символ на недоволството срещу COVID-мерките. Сега към водещата новина от света, ситуацията в Афганистан. Усилията по евакуация на местни и чужди граждани продължават. Зачестяват информациите, че мнозина не се допускат до летището в Кабул, дори да имат документи. А бебето, което вчера беше подадено на американски войник, е добре и вече е заедно със своето семейство. В интервю за Reuters, представител на талибаните заяви, че скоро ще бъде представен и нов модел за управление на Афганистан. Следват и подробностите. Според президента Джо Байден в момента се провежда една от най-големите и опасни операции по евакуация. Към момента от Афганистан са изведени около 13 000 души. Не се заблуждавайте. Евакуацията е опасна и рискова за нашите въоръжени сили. Провежда се при трудни условия. Не мога да обещая какъв ще бъде крайният резултат или че ще бъде без риск от загуби. Но като главнокомандващ мога да ви уверя, че ще мобилизирам всички възможни ресурси. С приоритет са американските граждани, които според Байден нямат проблем да стигнат до летището. Не е съвсем ясна обаче съдбата на между 50 и 65 хиляди афганистанци, които са помагали на международните военни контингенти. Все по-тревожно изглежда бъдещето на жените в Афганистан, въпреки обещанието на талибаните, че те ще бъдат свободни в рамките на ислямските закони.
Като член на обществото през последните години, аз бях активен и работещ човек. Сега съм притеснена за бъдещето си като жена, която живее тук. Нямам гаранции за живота си. Не знам колко мога да им вярвам. Афганистанските жени и момичета преминават през труден момент. Това са най-тъмните времена и те са изгубили надежда. Тук съм, за да ви помоля за помощ. Ако сте част от организация за опазване на човешки и женски права, моля за вашата подкрепа, защото афганистанските жени заслужават. Показателни са и тези кадри, на които се вижда как американският войник помага на Афганистанка да мине отвъд загражденията на летището в Кабул. А в Европа подготовката за бежанската вълна продължава. Гърция приключи изграждането на 40-километрова ограда по сухопътната си граница с Турция. Съоръжението е циментово с бодлива тел. Монтирана е съвременна система за видеонаблюдение. Вице-президентът на Съединените американски щати Камала Харис започва азиатска обиколка в Сингапур и Виетнам, като основната цел е да се противодейства на растящото влияние на Китай. На фона на хаоса в Афганистан обаче Харис има и още една задача – регионът да бъде убеден в целесъобразността на американската външна политика. Харис ще бъде първият американски вице-президент, който посещава Ханой. Ние сме лидер, световен лидер, Съединените американски щати. Имаме интереси по света. Пътуването е планирано, ние имаме приоритети и то се случва в контекста на това, че ние сме световен лидер. Държавите в Югоизточна Азия, които ще бъдат посетени, са седалище на Индийско-Тихоокеанския регион. Ние имаме интереси там по отношение на сигурността, икономиката, здравните теми. Сега отново отиваме на паметника на свободата на Шипка, за да чуем и словото на президента Румен Радев. Уважаеми народни представители, уважаеми господин министър на културата, ваше високо преосвещенство, великотърновски митрополит Григорий, уважаеми областни управители на Стара Загора, Велико Търново и Хасково, уважаеми кметове, представители на местната и на държавната власт, ваше превъзходителство, уважаеми генерали, офицери, сержанти и войници, скъпи сънародници, преди 144 години на този връх се решава изхода от руско-турската освободителна война и съдбата на България. От тогава всяка година поколение наред хиляди българи от всички краища на родината изкачват Шипка, за да отдадат почет пред паметта на онези, на които дължим свободата си. Пета поредна година съм тук заедно с вас, на това свято място, което обединява народа ни и ни вдъхва сила, достоинство и вяра. Тук сме заедно в жегите на август и в виелиците на 3 март. Има лица, които разпознавам и ръце, които стискам за пореден път. Вие ми давате силата да вървим напред. Благодаря ви от сърце. Шипка е чутовен подвиг на българските опълченци и на руските войни, които заедно отстояха прохода. Онази врата, през която влезе българската свобода. Но Шипка е и символ на онази битка, която всеки българин, без оглед на възраст, етнос и религия, води дълбоко в сърцето си. Битката между страха и смелостта, между малодушието и доблестта, между егоизма и родолюбието, в която се решава личното и националното ни бъдеще. Нямам грам съмнение, че всички ние, заедно с общи усилия и солидарност, ще победим страха, колебанието, унинието, за да може да просперира България. Защото
Никой не може и няма сила, която да спре осъзнатите хора по пътя към свободата. Благодаря на всички участници в похода към върха за извървените километри. Защото всяка крачка към Шипка укрепва връзката на историята ни с българския народ. Вечна памет на героите и на нашите освободители. Да живее България! Това беше словото на президента Румен Радев по време на националното честване от 144 години от Шипченската епопея. Следва държавният глава да поднесе и венец на паметника на свободата Шипка и да отдаде почит в памет на загиналите по време на историческата битка. А ние сега продължаваме и с останалите новини от емисията. Ураганът Грейс бушува в Мексиканския залив. Скоростта на бурята от първа степен е около 185 км в час. Най-застрашен е мексиканският щат Веракрус, известен както с курортите си, така и с нефтените платформи. Очакват се значително количество валежи, но прогнозите са, че след нахлуването на сушата, Грейс значително ще отслабне и няма да създава сериозни проблеми. А в Чилийският регион Биобио бяха изненадани от ураганен вятър. Най-малко 30 къщи са пострадали, изкоренени са дървета, отнесени са покриви. В няколко населени места няма ток заради скъсани електропроводи, а паднали дървета са блокирали пътищата. Обратно у нас, към Благоевград, предвижда се там повишаване на цената на синята зона и ограничаване на нерегламентираното паркиране в междублоковите пространства от есента. По този начин, според вносителите, ще бъдат избегнати проблеми между живеещите и тези, които паркират пред домовете им. Разширяване на синята зона. Само че не с добавянето на нови улици към нея, а само с включването на така наречените мъртви петна в междублоковите пространства в града, които са в нейния обхват. Приемаме изцяло принципа на Старозагорската, на Софийската, на Бургаската, на Варненската общини, Пловдивската. Там насякъде обхвата на синята зона е определен в границите на няколко улици, а не са изброени улиците, както е в нашата наредба. По думите на Илиев, по този начин ще се избегнат до сега създавалите се конфликти между хората, които си оставят колите в близост до блоковете на живущите в района хора. Това междублоково пространство е общинска собственост и не е в синята зона. Но хората от сградата сами са решили да си сложат и да си обозначат паркоместата, а това е абсолютно незаконно. Повечето жители на Благоевград определят промените за абсурдни. Според тях междублоковите пространства са в много лошо състояние, за да се таксува с цена за синя зона. Правим едни сгради надолу-нагоре, паркинг, постоянно има свободни места и така. Иначе е пълната лудница. Абе да се прави нещо, което да облегчава хората. Стига с тия дигане на цени, дигане на години за пенсии и така нататък. Според общинския секретар, преди да бъде прието решението от общинския съвет, трябва да бъдат зачетени предложенията на хората, които живеят в районите на тези пространства. В деловодството на общината биха могли да направят, да заявят предложения. Също така в социалните мрежи, на сайта на общината има линк, който е качен. Така че моята молба и на общината е наистина гражданите да бъдат активни. Обсъждането на промените в наредбата е планирано в следващите няколко седмици. А дали цената на синята зона и нейното разширяване ще бъде прието, предстои да разберем през есента. Международният фестивал на народната носия в Жеравна беше открит днес за 13-ти път. За обстановката там сега ще разберем от Румяна Стефанова. Здравейте от Жеравна. От вторият ден на 13-тият фестивал на народната носия в местността Добромерица. Хора от цялата страна, малки и големи, са се стекли тук, за да се върнат назад във времето повече от 150 години, за да изживеят няколко дни, така както техните прародители и предци са живяли. Много настроение, много свобода, много усмивки и много танци. Това е характерно за фестивала в Жеравна. А конкурсите, които са организирани тук, са много и най-различни.
Има конкурси за най-красиви пафти, за най-интересна и автентична народна носия, за мъже, за жени и за деца. А с нощи при откриването беше представен и обичая вричане. Още за настроението и за това как се чувстват хората тук, вижте. Така се изпълних с удовлетворение, като видях един поток 4-5 човека в редици от палатковия лагер до входа чакаха с часове, за да могат да влязат, да си платят входа и да влязат на това достойно място. Искаме да му покажем българските традиции и обичаи и да го възпитаме да уважава родното и българското. Доста приятно изживяване за нас и за... Надявам се и за всички други гости на фестивала да е така. Чувстваме се доста добре, макар и за толкова кратко време и веднъж годината е доста приятно като мероприятие и като събитие. И се надяваме да продължава още дълги години така и да съхранява българщината и традициите. И за още един фестивал. На Хвърчилата – въздушни чудеса, който се провежда днес и утре на плажа в Аспарухово във Варна. За поредна година жителите и гостите на града ще имат възможността да наблюдават отблизо един невероятно пъстър спектакъл. Фестивалът няма състезателен характер, но пък има участници от страната, които се готвят цяла година, за да пристигнат във Варна и да покажат своите умения и уникалните си хвърчила. Още подробности сега от Мариана Малева. Здравей! Здравейте! Стотици хвърчила вече превзеха небето над плажа Аспарухово в Варна, но много повече са хората тук на плажа дошли да разгледат уникалните модели. Имаме представители от Индия, все още се очаква групата от Турция, тъй като е имало забавене при оформянето на документите рано тази сутрин на границата. Силни са и участниците, които пристигнаха от София. Те са с професионални хвърчила, колко е техния брой и самите те не знаят, но ето какво ще заявиха пред нашата камера. Спортното хвърчило ми дава една много бърза връзка с вятъра и с това как за части от секундата да мога да се адаптирам, да направя следващия трик, следващата маневра. Не съм ги броил, сам си ги правя, често ги ремонтирам, сменям отделни части. Има различни хвърчила за различни видове вятър. Може да практикуваме този спорт от затворено място, т.е. без абсолютно никакъв вятър до екстремно силен вятър. Когато бях малък, цяло живота се хвърчило. Та ние от миналата година купихме го точно на този фестивал. Ние всяка година идваме по това време за хвърчилата. И те са наши приятели. Те също ходи в Индия. Тати, кажи, кое е нашето хвърчо? Еднорог. Бързо ли лете еднорога? Да. Ако все още не сте или нямате възможност да посетите този фестивал, той продължава и утре в неделя от 10 до 17 часа. А сега искаме да ви покажем едно от най-големите и наистина оригинално хвърчило, което се носи над плажа в Аспарухово във Варна. Времето и тази година е изключително подходящо за провеждането на тази инициатива. Духа слаб вятър, което е много важно, както казват и експертите тук на място, защото освен майсторлък е необходим и вятър за вдигането на едно хвърчило. Освен да пуснете свое хвърчило тук, може да се включите и в различни ателиета и работилници по интереси. Към вас, колеги. Мариана Малева от Варна, благодарим. А все повече стюардеси в Съединените американски щати посещават курсове за самозащита. Причината е скок на случаите на отказ да се спазват правилата и насилие във въздуха. Според данните, от началото на годината към момента са регистрирани рекордните 3900 инцидента на борда на самолети. Забележките за носене на маска са сред най-често срещаните мотиви за скандали във въздуха. Това е причината стюардесите да се учат как да се справят с недисциплинираните пътници. Немалка роля за проблемите на борда има и алкохолът, казват въздушните екипажи, и допълват, че ситуацията е много по-сериозна, дори спрямо атентатите през септември 2011.
Така се и разделяме. Още акценти може да следите на сайта ни bntnews.bg. Хубави и приятни почивни дни!